Така Гергьо Ден е събирал различните хора през вековете, така продължава да събира и днес техните наследници. Фестивал на етносите беше открит в студентски парк. Събитието е тридневно. В феста представители на различните етноси в Шумен показват свои обичаи, кухни и традиции. Развълнувани сме и сме подготвили кана. Обучаваха една година този обичай, който е характерен за нашия край. Освен него, разбира се, и други обичаи. Но днеска Лазаров ден. Форумът е част от дейностите по проекта «Социално-икономическа интеграция на уязвими групи в община Шумен». Своя програма са подготвили читалища от общината, спортни школи, танцови формации. Тук са подготвени, оплетени от сръчните ръце на Илия Блъсково, с ръководител Донка Василева. И днес сме изложили бебешки терлички, томани, или чорапи за мъже, за жени, елечета, които сме ходили също да плетем и много томани и терлици за тези мъже, които са самотни в нашето село. В събитието ще се включат фондация Аделе, детските градини Светулка, Мадърски конник и Камбанка, както и основните училища от село Мадъра и село Друмево.